Здравей, България! Отново голям интерес към към Веселин Маришки и към Валери Симеонов заради тази политическа бомба, която вчера видяхме. НФСБ и Воля заедно на изборите. Добро утро на Валери Симеонов. Добро утро. Дошли. Добро заварене. Представям си разговора, че трябва да минем през две основни части. Първата половина е как така, как се случи. С такова количество, вие виждате и помните, господин Симеонов, обиди и реплики, които сте си разменяли с господин Маришки. То бяха двамата изверги в правителството, искаше ви оставката, обединен провал, наричаше патриотите, обединени патриоти, политически проститутки, за да не изборявам всичко това. Кратък отказ да пуснем, да го коментирате и във втората част ви предлагам на разговора да ни кажете какво следва всъщност и дали е възможно и други играчи да влязат при вас. Да, първо кратък откъс и ще ви помолим после да го коментирате. Ние очаквахме, че нови върхове няма да бъдат достигани. Но днеска вие ги достигнахте, когато нанесете обида на целия български народ. Включително и на българите от мъжки пол. Ако все пак смятате, че съм обидал всички мъже, значи публично ви се извинявам, нямах предвид вас, защото вие не сте за мен критерии за политическа мъжественост. Политически проститутки? Господин Марешки, правя ви забележка. Нямат място в българския парламент. Ние обаче смятаме доста по-активно да ви разобличаваме, да ви изобличаваме всички политически измамници със схемите огради и паспорти и всички други имотните измами, които се извършват под егидата на определена група от така наречените патриоти. Прав сте само за едно. За това, че тук няма място за политически П. Господин Симеонов, след като каза, че тук няма място за политически П, напусна. Ще пожелаем успехи в интерес на българските граждани. Стана ви смешно. Е, естествено. Как се стигна до тук и как пълно е с подигравки, закачки, реплики, взеха се. Кой на кого предложи този съюз сега? Така, кадрите, които показахте, те са от 6 март 19-та година. Това е... Да, много има такива, искам да кажа. Но... Не, няма много. Имаме и още, ма решихме да се ограничим до тук. Значи, това е едната група, която е свързана с обсъждането на изборния кодекс. Втората е свързана с цялата тая медийна кампания, която беше проведена срещу мене и представена като нали, едва ли не теза на майките за деца с увреждане, от която така представена с доста повратно представена моя позиция, се е подвел господин Маришки. Това беше края на 19-та година. Имаме фактически две изказвания. Говоря за 4 години. В крайна сметка обаче тук става въпрос за парламентарни така, дебати, които знаете, че по някой път, в които някой път емоцията наделява, всички сме хора. От тогава, от 19-та година, това е повече от година и половина, не вярвам да сте чули, и не вярвам, аз съм сигурен в това, нито може да изкарате кадри, нито може да намерите някакви реплики на взаимни упреци. Защо Валери, е така? Валери Симеонов, никога няма да работим заедно. Тук има конфликт на ценности, дори тук в студиото. Кога е било това? След обяд в плюс-минус. Не, кога е било? Пак 2019-та, вероятно. 2018-та. Смисъл, точно това ви казвам, че... 2019-та е, потвърждават ми. Да, това ви казвам, може би повече от година и половина, така истината, която не е известна на обществото, е, че ние сме в диалог с Воля, лично с господин Маришки. А, това е отдавна? Да, отдавна е. А кой? Ние от доста време коментираме евентуално патриотично обединение и търсене на сближаване. За това, точно за това и няма никакви упреци, няма никакви обиди. Освен това, искам да подчертая, че колкото и да е интересно на така повърхностно гледащите на политика наши сънародници, политиката не се движи от личните отношения, а се движи от определени закономерности в партийно отношение. От кога сте в диалог? Защото той твърди, че е опозиция, вие управлявате, пък всъщност се оказва, че вие сте в добър диалог от повече от година, така повече ли? От година, да. Самите факти показват, ние нямаме никакво разминаване, имаме подкрепа на редица законопроекти, както от тях наши, така и от нас техни. Например, аз си спомням последният, който беше
Ние имаме много близки законодателни инициативи. Например, последния беше... Той не е опозиция. Нека да завърша, нека. Значи да се аргументирам. Добре. Значи, те внесаха един много добър законопроект за забрана на употребата на електронните цигари. Ние го подкрепихме. Един-два месеца преди това ние пък бяхме внесли за, тези МФИ-та закон, който те пък го подкрепиха. Така че това е последното, което се спомням. Но в този период, целият период, доста често нашите инициативи са съвпаднали. Програмите ни също са много близки. И това е този процес, за който ви говоря, за стопляне на отношенията и сближаване на партиите, е повече от година. Именно за това, година и половина, именно за това няма да видите, няма да чуете някакви упреци или нападки в този период. Тоест, вие сте се разбрали от тогава лека по лека да се подкрепяте. Естествено, че не е така. Ние се държим на нашата, държахме се на нашата коалиция, до толкова доколкото я имаше допреди няколко дена. Винаги сте предлагали... подготвили за това? Моля? Подготвили сте се за този вариант? Да, коментирали сме също така и формиране на една по-широка коалиция, която да бъде върху патриотична база между трите партии. Сега, след като ВМРО не изненада, този процес фактически трябваше да бъде ускорен и естествено с оглед на приближаващите избори. ГЕРБ знае ли за тази близост и сътрудничество? Не. Защото чух вчера коментари, то като има такъв съюз, сигурно има и кума. Вижте, то коментари винаги ще има. Въпросът е политически. Дали е възможно да се търси следната конфигурация след изборите, вие да сте партньора? Така или иначе, господин Марешки, след като е бил... На ГЕРБ? Как на кого? Не е ясно. Всичко е въпрос на съгласуване. Това не е ли най-близкото до логиката и желанието? Не е най-близкото. Аз искам да ви припомня, че в 2014 година ние сключихме, фактически подписахме споразумение за подкрепа на правителството на ГЕРБ, без да влизаме в правителството. Това продължи близо целия мандат, нали? До 2017 година. В същата ситуация сега се намираше Воля, която подкрепеше не винаги, но подкрепеше повечето инициативи на правителството и на нашата коалиция управляващата, но бяха извън коалицията. Е, да, и се твърди. Той се казва, че е опозиция. Сега разбирам, че така казва, да. Ами, но, реално, добре. След като не си в управлението, така. И какво ще стане, аз не мога да гадая. Вашия въпрос е какво ще стане в новото народно събрание. Дали това е подготвено съзнанието на ГЕРБ да бъдете един потенциален техен партньор при взимане на мандата? Не мога да ви отговоря по никакъв начин, нито положително, нито отрицателно. Искам пак да ви припомня, че и 14-та и 17-та година ние постигнахме някакво споразумение с ГЕРБ след съгласуване на програмите. Нещо, което, например, до момента в политиката и в парламента не е било, никога не е било правилно. Първо имаме поне месец и половина съгласуване на програми и напасване на приоритети. Ние не може да от сега да кажем, ще подкрепим. Аз не зная ГЕРБ за следващото народно събрание с каква програма ще излязат. Ние също имаме известни, макар и малки корекции на нашите програми. Ако програмите съвпаднат, ще ги подкрепим. Ако не съвпаднат, няма как да ги подкрепим. Сега, какво ви показват вашите изследвания и сметки? Защото някои нарекоха тази коалиция неволя, имайки предвид, че това е единственият ви възможен вариант, дори да е унизително в началото да се обяснява как така. В един момент става въпрос за проценти. Вашите проценти на господин Марешки прескачат ли 4% или ви е нужен и трети партньор? Отворени ли сте за трети партньор? Значи, сега да коментираме думи на недоброжелатели, тези, които са насочени основно към дискредитиране на нашата коалиция, която създадахме. Аз не мисля, че е удачно. Освен това, подозирам, че тези недоброжелателни коментари са координирани. Даже мен ме изненада такава остра така реакция, такъв интерес към нашето обединение. Извинявайте, ние не сме се обединили с ДПС. Ние не сме се обединили с БСП. Ние не сме се обединили с някоя партия, с която имаме корени, противоречия, разминаване и прочее. Е политическа проститутка да казваш на някого и след това да е законен. Пак връщате. Нали? Мисля, че темата за тези реплики, лични нападки и коментари помежду ни, мисля, че коментирахме. И тя е от преди година и половина. Казвам, от година и половина тече един процес на сближаване, партийно сближаване и заработване на обща платформа. И оттеглянето на ВМРО от нашата коалиция даде тласък на тези отношения. Сега, какво коментират, по какъв начин негативен, пак казвам това, ако бяхме се обединили, например, с всяка партия, в която имаме коренно противоположни разбирания и различни програми, аз тогава бих оправдал един такъв нездрав интерес. Ама вие сте коренно противоположни по някои точки. Не сме. Аз мога да ви изборя
основни позиции от програма, няма да ви казвам на коя партия, пък вие ако можете, отгътнете. Полицай във всяко населено място. Повишаване на пенсиите, социална политика. Спиране грабежа на картели и монополи. Мълчаливо съгласие в помощ на бизнеса. Подкрепа на средния и дребния бизнес. Ниски цени на електроенергията. Коя програма ви прочетах? Ами аз ще ви кажа... Аз ще ви кажа... На НФСБ или на ВОЛЯ? Според мен ВОЛЯ искаше да прави референдум да излизаме от НАТО 2018 година. А също така господин Марешки беше сред един от гостите по повод 10 годишнината от интронизацията на руския патриарх Кирил, когато ви наричате хитрец, цигарен контрабандист, служител на съветското КГБ. Няма връзка между господин Марешки и патриарх Кирил. Не търсете. Значи той ходи на... Не търсете. Ами аз му поставих... А добре, трябва ли да излезем от НАТО? Същите въпроси аз му ги поставих. Не, не трябва да излезем от НАТО. А той ако иска... Вижте какво, ако ние бяхме с абсолютно еднакви програми, с еднакви политически платформи, 100 на 100, ние щяхме да сме една партия. Естествено, че има въпроси, по които ще тече допълнително съгласуване, но въпроса с проруската ориентация вече го изтълкувахме. Аз мога да ви кажа, поканете го, той ще потвърди, че ние сме за, на първо място за защита на националните интереси. България не може да се покланя нито на изток, нито на запад. На първо място са националните интереси и това важи както във външно-политически план, така и в най-вече в икономически план по отношение на така наречените големи енергийни проекти. За патриарха разбрахте ли се какъв е? Или... Не мисля, че е тема, за която НАТО? Е... За НАТО какво? Не, няма противоречие. Нямаме разминаване, повтарям. Освен това, искам да ви прочета само едно изречение. Добре. В тази връзка от програмата на ВОЛЯ. Стратегическо партньорство с САЩ. Как ви звучи? Отворете интернет, тяхната програма е това. Ние го нямаме и тук също не сме съгласни, че трябва да декларираме едно партньорство предварително, но въпроси, които ще ги уточним. Затова ние казваме, нашите програми на 90-95% съвпадат, но не са еднакви. Ние сме различни партии, те първа ще доизчистим наши разминавания, които има. Пълно е с изненадващи съвпадения, разбирам аз, в крайна сметка. Не са съвпадения, просто програмата на ВОЛЯ категорично стъпва върху патриотичните приоритети. Върху патриотизма стъпва. И за това сме толкова близки, за това толкова бързо, от гледна точка на външния наблюдател, но всъщност... По-големи патриоти ли са от ВМРО? Ние се сближаваме. Знаете, се. Повтарям още веднъж. Тази година и половина ние водим преговори за обединяване на трите партии. Говоря за НФСБ. Опитваме се. Имаше едни остри противоречия между, във времето говоря, между ВОЛЯ и ВМРО, които напоследък се смекчиха. Знаете нападки, че имаше критики. Ама идеята е била критики. И ВМРО да са в това нещо. Така ли? Аз ви го казах вече. Не, че се е появило като вариант. Аз ви го казах в началото на разговора. Аз не съм могъл да повярвам. Че и ВОЛЯ са участвали през цялото това време в сближаването, за което говорите. Уважавам вашето тънко чувство на ирония. Не ви разбрах. Наистина, господин Симеонов, трудно е за разбиране. Добре. Кажете ми, добре, друг казус, аз ви видях заедно в телевизионното студио на колегите от БНТ, в момент в който отново се повдигна въпроса за... И той е много конкретен и уязвява господин Марешки. За къща, един имот в местността Салтанат, в Морската градина. Местност, която твърдят, че от 2012 година е неизменна част от Морската градина. Вие как реагирате в ситуация, в която правихте акции и искахте да дигате и вдигахте от пясъка заведения, които незаконно са там? Сега в тази ситуация трябва да си мълчите за къщата, която не е преместваем обект, а е построена в Морската градина. Как ще се обяснявате за тези сюжети? Сега ще обяснявам се веднага. Първо, докато нямам яснота какъв е случай, аз не мога да го коментирам. Не е редно. Не можем всички да сме големите специалисти, големите съдници и морални стожери. Извинявайте. Но ще изисква от вас да се запознаете и да вземете и в отношение в мига, в който се запознаете. Естествено. Това го видях в студиото на БНТ. Обаче, аз искам да подчертая следното. За тези 4 години нито ВОЛЯ, нито господин Марешки са били упрекнати в корупция, в злоупотреби или в някакви далавери, най-грубо казвам. За концесията, знаете, която беше гласувана. Не знам дали вече сте били затоплили. Същото се отнася и за НФСБ. С други думи, двете партии успяхме да запазим своят облик и своето лице чисто. За кои концесии ми говорите сега? Следващия въпрос. Имаше скандал около концесия, която е гласувана за Никакъв скандал не има. Доколкото
си спомням, този въпрос също ще го коментираме. Не, знаете, че от няколко дни няма как всичко да изприказваме. Точно. Но доколкото си спомням, на този конкурс за концесия се е явил само един кандидат. Е, какво предлагате вие? След като един бизнесмен влезе в политиката, той да се откаже от всякакви бизнес начинания. Мисля, че не е логично това. Имаше съмнение. Значи, доколкото си спомням, там има само един кандидат, освен това концесията на един плаж, който не е особено атрактивен. Къщата за нея, какво казвате? Че трябва да се запознаете? Не мога да ви кажа нещо, казвам, ще се запозная, ще го коментираме. Никога не съм бягал от теми. Винаги съм отговарял директно. За мен е важното, че за 4 години Воля и господин Марешки запазиха образ на неопетнена партия. Това е най-важното. Същото, което и за нас. И аз не виждам по-естествено сближаване на тези две партии. Пак като... повтарям, ние не правим коалиция с ДПС. Тогава, естествено, че щяхте да си в правото сте да поставите въпрос, защо при такива диаметрално противоположни различия вие се сближавате. Няма такова. Ние сме много близки като програми и като партии. Трети може ли да влезе? Може да влезе и пети. Кой, например? Еми, ако имате ваша партия на патриотична платформа, сме готови да преговарим с вас. Възможно ли е, докато аз направя такава партия, да се разберете с Възраждане или с КОТ? Не. С Възраждане не. Защо? Защото те са... Той те не са казвали май нищо лошо. Ярко подчертано проруска партия. Това се е как? Те ще сменят, ще напишат САЩ. Не. Освен това, с лидера на Възраждане беше освободен, да не кажа изгонен, от Националния фронт за спасение на България. Нещо, което не го знаете. Той беше наш координатор за Варна. А преди това е бил пък във ВМРО и оттам е отстранен. Така че познаваме се човека. КОТ? Възможно е, да. Възможно е. Мога да ви кажа, че сме в близки отношения с господин Москов. Говорили сме. Те първа ще предстоят допълнителни разговори, ако представляват от тяхна страна, ако ние сме интересни, нали? Но ние вече имаме няколко социал-демократически формации при нас в коалицията, да. Днеска ще се регистрира, ще видите. Още има. Още партии към вашите две. Има други партии, да. А кои са? Или са по-малки и не ги знам. Да, социал-демократите на господин Хризов. Още две партии има. Християн-демократическа партия има също. Партии, които са с така подчертано центристски и центристско-десен профил. Ако САЩ... Нали, прочетохте от да. Воля. А господин Цветанов къде е тогава? Еми няма. Господин Цветанов се регистрира партия сам. То партия сам може. Въпросът е за коалиция. Дали сте мислили? Изборите. Защото сте имали добри отношения. Не, за общо явяване питам. Или вече е подал документите? А той подаде. Тоест няма как. Вчера или онеден подаде документи. Той беше втория, който подаде документи. Убеден ли сте, че ще успеете вие да убедите хората, че това наистина не е просто един опит за математическо 2 и 2 да направи 4? Вие изборявате, но хората малко трудно заправят такива цветисти реплики. Зависи колко често ще им ги припомнете. Между другото, аз не мисля, че между други партии и коалиция нямало вътрешни прехвърчения преди да се коалират. Пак повтарям, въпросът е дали има принципни различия, дали платформите са различни. Личните отношения се оставят на заден план. А защо сега, например, не припомням на вашите зрители отношенията, моите отношения, примерно, с един от участниците в предната коалиция, третата партия, АТАК. Там какви бяха отношенията? Но в крайна сметка, когато се подготвя платформа, когато искаш да обединиш електорат, който е естествено склонен да подкрепи патриотичните сили, защо да не забравиш личните отношения, защо да не ги игнорираш? Защото тук няма нищо крайно. Защото думите би трябвало да имат значение. Има значение. Имат това, че имат в конкретния случай, когато се разисква някаква теза, по която сме на различни позиции, има естествено и емоции в това, видяхте го. Но какво от това? Вие знаете, че скандали има и в семействата, скандали има навсякъде. Сигурен съм, че в вашата телевизия, в вашето студио също не цари любов от сутрин до вечер. Добре, защо имате такива прекомерни изисквания? Не, нямам просто... Освен това, знаете ли, на мен ми е чоглаво, неприятно да се обяснявам в студиото. Не искам да ви ядосвам. Не ви ядосвам. Искам да се обясни това, което прави впечатление. Да, обяснявам го. Естествено, че ние гоним по-висок резултат. Естествено, че има определена доза и съпоставяне на процентите и търсене на една по-висока резултатност. Но това са нормални политически действия. Навсякъде ги има. И в България ги има. И знаете ли, най-важното е, което е най-хубавото, че всъщност ние сме отговорни на първо място, естествено, към държавата, но на второ място към нашите партийни членове.
към нашия електорат. Трябва да ви кажа, че одобрението е масово. Както от НФСБ за тази коалиция, така и във ВОЛЯ. А последно, съвсем кратко, обясняваше господин Марешки, че ще сключва договор, че даже 5000 лева неустойка може да се плати на някой, ако се почувства излъган и обещанията не се изпълнят. Вие ще включите ли в такова нещо? Нямам толкова пари. Ще раздели ли по 2500? Не, нямам ги. Добре. Съжалявам. Мащаба на моя бизнес и неговия е различен. Той има около 4000 служители, аз имам около 400. Не, различни мащаби са. Валери Симеонов в първо интервю след съобщаването на този съюз. Още разбира се, че не може всички въпроси да се изчерпат. Предстоят такива. Благодаря ви, че гостувахте. И аз благодаря. Продължаваме след малко с още теми.